Господа заместник министри, ваши превъзходителства, уважаеми гости, скъпи млади хора, наистина за мен е изключително радостно в днешният снежен ден да отбележим годишнината ни от членството в НАТО. Това е едно от най-значимите събития, които са се случили пред нашата държава в последните 30 години, а именно членството ни в Алианса и членството ни в Европейският съюз. Защото в тези сложни времена, когато наистина светът е изправен пред огромни предизвикателства, членството в този военен съюз гарантира нашето бъдеще, нашата сигурност, защото когато сме наистина заедно, ние сме по-силни, за да може бъдещите поколения да живеят в мир, да живеят единни, да живеят в разбирателство, да могат да реализират своите мечти на своите близки. Поздравления за автора, наистина един прекрасен стенопис, който в сърцето на Перник ще предостави възможността на всички млади хора да се запознаят с Алианса, с неговата структура, с предизвикателствата, пред които той е изправен в съвременният свят. Нека бъдем винаги така сплотени, единни, защото когато сме заедно, сме по-силни.